Яни, къде литаш сега там? Казах на терена си лита. Лез на терена и си подавай. Тук се изпълнява. İki kere yedim. Hadi hadi tuka da tuka beni. Hadi. Така, играеш с тия момчета, няма значение, първия мач започва. Слушайте, искам да си кладите и двете връзки и да атакуваме смело. Започва. Габчо, Мартин и Ефе. Давай, виждам. Габчо, пази вратите, Мартин и атакуваш. Ясно ли? Още по-въгъл излез. Давай, давай, давай. Не. Вън къде? Там! Добра, тата! Мартин, тата! Браво! Давай, Марти! Браво! Габчо, подай му! Gol yedik. Нищо, браво! Bu nasıl iş? Давай, играй! Габчо, не давай! Другата врата, пас към Енес. Браво! İki gol. Ana, Baştan tabii. аз ко ти казах, може да са стегнати вече. Ей, Давай, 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 давай! Дай, Марти! Значи бiri tutma arıyorsan goları alayım çüde. Браво, Пенце! Браво, Влади Еми Енес. Да, Тео, да, точно. Дай, Габриеле! Браво! Движете, Тео, и двете ги вземи. Мартин е там, Мартин е там! Какво става? Мартине! Кой е ние напред? И от тук гол не мога да се вкара. Вкарва се гол след чапките, момчета. Слушайте! Браво, Марти. Влади, излезте там. Влади, другата врата. Влади! Ари, тъчи ма! Тръгвай това напред! Габриеле! Излез по-напред! Влади хора. Много си далеч, много си далеч. Пред него, Габчо. Габчо, пред него. Давай, Марти. Търси позиции. Влади точно така. Ари, дай ма! Браво. Ари, Пенце! и Габи. Ето, ти се вкарай на моето момче! Хайде. Давайте, момчета, натискайте! Давай, Мак! Haydi Mart, haydi Gabi! Давайте! Търсим позиции, Ефе! Търсим позиция! Ари, Пенце! Отивай днес там. Гол. 3 гол. Еле, поставяме се! Ари, пас давай! Ари, топката.
Давай, Марта! Браво, Габи. Браво! 3-1. 3-1. Давай, излезте, тримата! Давайте нашите! Вади, Вана сам! Вади! Ама! Само няма как. Вана сам за може да чакате Марти. Хайде! Чакай скоро! Скоро! Днес! Айде, червени! Марти ляво! Айде, Габи! О, пуска. Ритай! Ритай, Ефе! Давай, Ефе! Давай, Марта! Ей, за малко. Kaç tane gol kaçırdı o? 3-1 daha. Haydi Gabi, haydi Gabi. Hadi Martine, давай! Габи, давай още 3 гола. Там не искам да спиш. Там спиш, когато те атакуват. Ефе, ела да подаш. Води! Скоро, води! Тяхне! Не, скоро, води! Ама... Браво, Марта! Води! Браво, Мартине! Айде, момчета. 3-2. Çevirecekler maçı. Ефе, ти си тук. Ляво внимавай, бе, човек. Ефе, внимавай, гърба. Айде, бързе. Давай, Марta! Ay. 4-2. Давайте, Марта, Габи! Пас, Габриеле. Ето го. Дай му, Ефе, пак. Дай му, леко. Много си притеснеш. Дай му, леко, пак, той ще ти я върне. Спокойно играем. А, така, Ефе. Айде, Мартин, излез. Дай, Марта. Айде, Ефе. Дай пас! Ей. Перфектен, браво! Dört 2 kaybettiriyor. 4. Aa. Ще играйте ли, момчета? Всички ще играят. Да, след малко. Спокойно ще го. Чакайте, момчета, не са влезнали другите. Чакайте. Искаме вратите да си пазите, ясно ли? Не само напред. Ceziz. Метете и вратите пазите. Чакай, ето там се подайте. Айде, дайте топката назад и се подайте оттам. Айде, да. Мамаш топката, взема, че ти вкарат гол. Айде, давай. Тео, Ники, хайде! Играе! Айде сега вратите. Айде вратите. Мете, гледай топката. Mete. Топката гледай. Аз на мете, айде ли на Ники. Хайде, Ники! Yüzüne gel. Няма нищо. Няма Давай, нищо. давай, червени, Давай, натискайте! Натискай. Няма нищо. Мете. Yok bir şey. Айде да игра! Ne otan be, ne otan be. Играем към хора, Тео! От Не, не чертата. игра! Няма значение. Играй, приятно! Дай, пускай! Ники, моля те, тази топка изпълни, бе. Мете, своб. Играеме напред. Мете. Напред, Напред напред! иди, мете. По правата, по правата. Мете. Айде, бе, Ники. Мете, тръгвай. Добре, той ми моля само една идея, по-леко. Трябва пари топката и се върви. Яни. Яни, ще ти вкарат гол, вържи си отзад, бе. Айде, Ники. Пазете хората, пазете, червени! Идите ли? Натискайте, натискайте! Ники. Към вратата, давай. Давай, Давай, Мете.
Давай Mete. Mete şut. Zaman. Aha. Abi nesi var bizimkilerin? Ne bileyim. Mete gleda top kata Mete. Bugün bizimkilerin neyi var böyle? Давай на Hadi Mete, hadi Mete. Дай. Мете, свободно място търси. Штиляне, по-напреде. Търсете позиции нашите. Мете, Mete se Ирон калени içine kaç. Ha. Браво, Штиляне. Казваме човек, който може да стиля топката. Беше свободна. Може да тръгне и там. Мете, ти си браво. Браво, напред. Давай напред. Давай şut şut. Мете. Тичай. Bizimkiler направо разкапани, ne oluyor onlara? Direkt ama. Направо bugün hiçbir performansı yok. Силно. Подавай. Дай напред. Давай Штиляне, давай. Давай. Bravo. Bravo Штиляне. 3-4. Мете. 4-3. İyi. Süper 4-3. Haydi, bravo. Benim dediğimi yapsan sen. Bir tane gol atırsalar en azından beraberliği yakalasınlar. Mete kim topla da Her be. zaman yeniyor bunlar. Bizimkiler her zaman yenirdi bunları. Gördün mü Sevgi? Her zaman yendiğimiz Mete, takım. свободно място търси бе. Давай Червени! Дай. Браво, haydi Mete. Mete haydi. Давай! Mah, автогол. Bravo. Bravo. 4-4 автогол. 4-4 iyi. 4-4 Давай Sevgi. Mete. Haydi Rüstem'i de alırız. Bravo. Давай Червeni давай! Давай! Ay! Играй бе. Давай! Haydi Mete tişi. Давай Telaştek! Bravo. Hey. 5 oldu. 5-4. 5-4. Uçurum. Şimdi Rüstem'i de alıyor. Geçen hafta güzel oynadı. Bakalım bu hafta ne yapacak? Jason Sıkmaz. Sen sonra babam otur. Jay-Z. Hadi Rustem. Otur sen daha iyi babam. Otur Rustem. orada otur. Rustem tърси позиции. Edis. Аре търсете позиции. Edis. Kollayın insanları. Kol. Enis Rüstem. Yakalayın onları. Sıyrılın kaçın. Pozisyonunu Rustem. Aa. Ангеле, хванете си хората! Не мен! Имате хората! Rüstem yakalayın gol atmasınlar. Айде, хванете си хората! Айде, Рустем! Айде, Рустем! Hadi Rüstem. Edis. Güzel Rustem. Rüstem gol isterim atası. Edis güzel oyna bak. Pas deme. Daha çok oyna. Kaçın öne kaçın. Angel hafızı. Bak Angel daha güçlü.
Браво, Едис! Браво, дай играй! Браво, браво! Давай, Ангеле! Айде, Андей! Айде, Едис. Чакай! Айде, чакай, Ники, чакай. Чакай, аз ще кажа. Футбол е така, нали знаеш? Става ти работа, без да плачеш. Мерете удари. Няма нищо. Джейзи! Orada dur. Mu da ti reći? A ti kad видя пръскалото и ти ме... Айде, давай, играме! Видя пръскалото ти. Така, айде, Рустем! Айде, Рустем! Давай, Русти! Браво! Ей! Защо не влезеш във вратата? Директно във вратата влез! С топката влез във вратата! Браво, Рустем! Ангеле! Както червени на топката не му влиза в краката! İyi sıkı. Дай, Рустем! Давай, Руси! Айде, Рустем! Айде си! Браво! Давай! Ah, iyi. İyi. Onlar 5 biz 4. Ya. 5-4 oluyor. Давай, Ники. Biz 4. Давай, Ники. Давай, Рустем! Там, Борко, там. 5-5 yapın. 5-5 yapın. Bir gol bayağı, bir gol. Ейван, Зора, Когато изпълнява Зора. работа, тръгнете сами с топката, може? И тогава я подайте. Bir gol, çok değil. Не е тъч, аут е. Bravo Rüstem, kaç öne kaç. İste pas. Айде по правото да Рустем. Борко, обърни се с лице. Ники, Много бавно мислиш. Ето, на тях така. така. Давай, браво! Давай! Влизай! Bravo. Bravo Edis. Браво! Al Rüstem topu Kaçın topu. öne, kaçın öne. Бягайте напред, Ангеле, търсете позиции. Hadi. Търсете позиции, Ангеле. Urfus. Edis. Edis kaç öne kaç. Бягай напред, Едис. Хайде! Браво! Хайде, Едис! Бягай, Едис! Haydi Jason. Babam mavileri tutulsun. Düşeceğiz. Edis'i lazım çıkaraydı. Не, Ники. Борко, махнете назад. Jason git pozisyon iste. Koş öne. Koş öne Jason hadi. Haydi Jason gir. Gir Jason. Bravo. Kalk. Gel Rüstem. Jason pas iste. Hadi, Pas давай, iste öne. давай, Pas güzel iste. çap. Давай! Pas iste kaleye gol atma. Jason git Давай, treneri Jason. seni çağırır. Hadi Edis. Hadi. Ay. Ama Jason boşta. Борко. Играй. Gir babam gir. Hadi Rüstem. Давай Руси. Hadi Rüstem. Koş öne babam pas iste. Айде, не, Борко се Koş öne kaleye gir. Kaleye girin Rüstem'den hadi. Haydi Jay-Z. Haydi Jason gir. Браво, Борко, пак. Gir Seftin'e bir kaleye. Haydi Jason. Rüstem. Haydi Jason. Към вратата, иди вместо нея. Айде, Сосвай. Добре, крален матч, момчета, хайде. Широк. Пак, точно така, може и на Дани. Давай Марта. Вътрешната част. Разлохода. Дани. Bakın Mete nerede maviler? Натам да те подаде. Ай сега широко, точно така. Айде подай му сега, Дани. Не може и така. Hadi Mete! Натискай Mete влизай. Вътрешната част, хубаво на Дани. На Дани хубаво.
Hadi Mete тише. Не правиш пагата. Добре. Айде, спираме се тук. Гоше. Ела тук, казах къде да сме, когато е тях топ. Спираме се тук. Дай им да Бъдете си изпълняват. хора, вижте там е човек. Те изпълняват. Марто, стой тук. Стой тук до човек. Вие изпълнявате. Тук. Добре, окей. Вие изпълнявай, Дани. Давай. Напред, Давай, Енгеле, давай! Мете напред. Давай, Гоше. Мете напред, Мете. Давай, Мартине! Браво! Браво! Давай на Дани и тръгвай. Мете, гледай топката. Дани, тръгвай смело напред. Тръгвай, може и насам сега. Хайде ти си Мете. Браво. Хайде, Мете! Браво. Давай. Браво. Аре, Марто. Тръгвай, Дани, смело. Двама. Спирай го, Марта! Един на един. Спираме се тук. Спираме се ги чакаме. Много се изхвърляш. Отиваш Им така. Само успив. Пас, Ангеле. Мете. Гоше тръгна. Дай я сега в него. Давай, Гоше. Тише, Мете. Давайте, натискайте! Може на Степчо. Ох, Дани, добре ли? Защо го правиш това нещо? Дай пал. Отиваш до него и само му спиш и му взимаш топ. Ти отиваш и го рискаш. Няма да правиш. Това не е футбол вече. Мете. Мете, гледай топката. Айде на Степчо. Степчо може да си му. Червено. bir. Хайде, пускай. Един на един мача. Добре, браво. Добре, стоим така. Ангел! Иди към топката, Мете. Ръката Гоше на зад Ангел! гърба му, както показах преди малко. Ма защо ти изпълняваш? Айде давай пас! Айде, Дани, да я вземем. Дани, Мете, ти си. Хайде, Мете! Хайде, Мете. Два на един. Мете. Bütün takımlar ezeli bizi. да се спрем сега тук. Büyük bütün takımlar ezeli. Чакаме сега, дай, Гоше. Ти я подаваш Степчо, към влез Мете. навътре, влез навътре. Айде давай, няма нищо. Яна, Ангел идва. Стоим така, Гоше имаш на гърба, човек, къде трябва? Зад гърба му. Зад гърба му, точно така. Мете. Не слушаш. Дани, там е това твой човек, Дани. Ето сега дойде. Айде бе, наша топка, бе, Дани, това, бе. там, точно така. Айде бе. Хайде, бе. Стойте така, момче, стойте така. Спокойно, стойте. Тръгвай сам с топката, тръгвай сам. Дани, тръгна вече. Степчо, ти си, Дай му Степчо. пас, браво! Хубав Добре, пас. Степчо. Така! Браво, Мете, ти си. Хайде, Мете! Браво. Хайде, Давай, Марти. Давай. Браво, Дани. Имай, Гоше. Браво, Мете! Да я вземеш, Гоше. Айде, Марто! Давай. Мете, чакай та. Браво! Бори, Марта, бори! Гоше, ето го, момчето, чукайте го. Над него, Топка, топка, това е това позиция. Хайде, бе, подай, бе. Айде, Габриеле, отива. Мете, ти си, Мете. Габи bir şey var Gabi'de. Gabi има нищо хубаво не играе. Екаре 2 на 1. Давай! 2 на 1 станаха. Браво. Мете, топа бакса на чужи. Топ. Габи нещо те има. Гоби има, давайте, бе, момчета! Марто, отворете широко. Мете там ти го прева. Готвите двама човека. Мете, стой там, Давай, Марто. давай, Отивай там. Давай, Дани, тръгвай. Дани, давай, момче, дългата коса. Гоше, момчето, дългата косичка. Браво, айде, Мете. Давай, Мете! Oh, oh. Браво. 2 на 1. Айде, Гоше, тук има да изпълнява. Ето топка. Гошето да вземе. Мете, вижте хората, гледайте хората. Отзад. Хората, не гледайте без момчето. Имате хора, които трябва да ги парите. Спокойно. Тръгвай сега, Степчо. Или Дани да тръгне силно напред, сега към него. Габчо, гърба! Точно така. Ти си, няма бе, айде! няма нищо. Добре, Гоше. Играй! Опа. Айде, Габриеле! Браво, Марто, Сега дай! Дани. Дани сам, тръгвай сам. Ти си, Мете. Добре, Дани. Айде да се спрем сега. Тук да се спрем. Яна, Мете, идвай! Момачета ги, кибир. Тръгвай с топката, сами подавай на наш човек, айде! Bu maçtan da umudum yok kanka. 2-1 oldu. 4.
Към Гошито. Добре, тръгвай смело Степчо. Тръгвай смело си напред. Тръгвай Гоши сега към Дани. Към Дани пас. Добре, браво, Гоши. Бягай бе, Стиляне, тяхна топка, бе, хванете си хората, бе. Гошито. Внимайте. Стой тук, Мартине. Може през Гошито да я подаде. Гоши на Дани. Браво. Малко по-бързи. Дай та на Степчо. Дани на Степчо. Çıkar Mete, çıkar. Стиляне, тръгвай. Тръгвай напред, Марко. Дай Гоши гърба ти. Къде съм казал? Гоши, да, това е Габчо, човек. ай към, Стиляне. Дани, така си добре. Елате на тук. От времето свърши. Идва, Мартине. Рустем. Давай, Рустем. Gabi ne? Rüstem yine onlar iyi anlaşıyor. Size çıkar ses. Çıkar o zaman. Mete. Оправи се връзките. Червено от тяхното. Съберете се малко. Aa, Към Дани. sor bakalım halime. Мите, без да вътре. Тяхното. Мартине, ела тук. Айде, давай. Давай в него, айде. Айде, Рустем. Степчи. Айде, бе, Стиляне. Браво, Рустем, давай. Връзката. Hadi Rüstem, hadi Rüstem. Yardım et. Davay Rüstem. Айде, Рустем. Връзката. Смело напред. Браво, Мите. Добре, ето с тази връзка. Леко двама сте. Yakala Rüstem, yakala. Двамата тук са Стилян. Eli napred, napred. Bekleme, ver Gabi'ye ver. Ver Gabi'ye pas ver. Давай в него, Степчо. Добре. Давай. Bravo. Davay Stilane. Bravo. Bravo Rüstem. Hey! Yap bir şey lan. Davay Rüstem. Дани, тръгвай смело. Bravo. Ето, 3 на 1. Давай, пускай вече. Тръгвай. Тръгвай, Габи, тръгвай. Отиди към него, не го гледай само отдалече. Хайде Рустем. Играй. Davay Rüstem. Мите, опитай да подадеш на Степчо. Натискай. Степчо да я вземеш. Davay Gabi. Çok fena yettiler. Bu hafta iyi oynamışlar. 2 haftadır yoktuk. İyi oynamışlar çocuklar. Дани, играеш на място, Rüstem bak insan kolla. Dal Rüstem, dal. Davay Stilane. Bravo. 3 на 2. 3 на 2. Ay tırnak ver. İyi. Стиляне, внимай тук. Подай, бързо. Айде, дай, бе. Ритай вече. Davay Stilane. Смело тръгвай. Gel Hasan. Davay Gabi. Давай горе. Davay Gabi. Браво, Мите. Hadi Rüstem. Rüstem. Gir Rüstem, gir. Bırakma. Айде в зоните. Иди си център. Пред си тук. В своята зона. Елате по-напред. Така сте добре. Haydi Stilane tırsetте по. Rüstem gel Rüstem. Така стои. Мите, твоето още. Мите, не. Отиди сега там. Гоше, твоето. Дай към Габчо, дай Точно към така. Ето, точно така, Мите. Това е твой човек. Rüstem sıyrıl öne. Öne sıyrıl. Ритай, Габчо, ритай до вратата. Дай. Браво. Haydi Rusi. Hadi Rüstem. Bravo. Bravo. İç babam al suyunu git orada otur. Tamam koş. Çok beklerler, bir de takasır kaybettirirler. Bekleme Rüstem. Вътре, Гоше. Айде, Фейце. Давай Efe. Гледаме, искам по-бързо да реагирате. Давай, Фей. Напред.
Trebile salaydı şimdi onları baştan. Bravo Gapço! Hadi Gabi! Hadi Gabi! Hadi Gabi! Hey! Давай, Efe! Bravo Efe! Bravo! 3-3. Ya. 3-3. Изравняваят твори. Давай! Давай, Efe! Bravo Efe! Beraberliği yakaladı. Beraberliği yakaladı. Остави там, Рустем! Рустем, малко по-назад. Искам да се мисля. Гоше, ето го човек, виж колко си далеч от него. Да, Мите, изпълнявай, Мите ти изпълняваш. Рустем пази хора! Rüstem kollama abileri. Rüstem yapış ona yapış. Остави топ. Мите, изпълнявай. Yapış ona Rüstem. Широко, Дани, широко. Aç öyle yapış ona yapış. Гоше, Bırakma. Гоше, търси назад. Yapış ona Rüstem. Трябва да отидеш натам, за да ти я подаде. Bravo Rüstem. Rüstem yapışırsın onlardan bu top bırakmazsın. Червено, момчета, изпълнявайте вие. Rüstem изпълнява. Gabi mini. Mini Gabi. Ела, Дани, ела, Дани. Hadi sal Efe'ye Hiç sal. durma sal Sal. sal. Давай към Мите, към Мите. Мите, тръгвай сега. Пас към Стефчо. Браво, браво! А към Дани, де. Влизай Efe. Сега тук, Рустем, ела тук. Има човек. Не, вържи във връзките. Стой там, стой там, стой там. Yapış ona Rüstem. Рустем, внимавай. Bırakma onu Rüstem. Ефе! Aç öyle yapış ona bırakma. Kakış itiş bırakma. Gol atmasınlar. Мите, тръгвай сега, Мите. Bravo Rüstem. Рустем! Hadi Rüstem. Bravo. Hadi Efe. Hadi Efe. Добре, Гоше. Hey! Давай. Bravo. Bravo Gabi. Да се наредим сега, да се наредим. Тука да се спре. Тука. Kollaysan kollaysan. Ето всеки се човек. 10 номер Гоше. Гоше се сети. Търси позиция Rüstem Сирил. Него. İste Rüstem. Него. Добре, Гоше. Айде, Мите, давай! Давайте, имайте и друга връзка. Hadi Rüstem. Bravo. Тръгвай, Дани, смело. Bırakma Rüstem bırakma. Браво, Дани. Bravo. Да се спрем тук. Момчета, по времето свърши. Айде. 3-3 първото по време. Сега започва второто. Какво се смееш, бе? О, ти! 3-3. О, паднахме. Jason anlattırır şimdi orada bir şey de. Jason sol alacak. Değiştirecek. Ediz'le beraber görecek. Bilmiyorum şimdi Jason'ın anlattığı bir şey ama duyum var mı? Jason ne anladı hiç bilmem. Bulgarca anlamı arıyor. Anlıyorum. Aa, ne разбирам. Demek acık soğuğu da var herhalde. Onu söyledim. Айде към Гошо. Açan hazırlandı da var. Гоше към Стефчо. Към Стефчо. Добре. Пак към Гошо. Добре. Гоше, давай ми, тръгвай Стефчо. Имате, Мите. Имаш там към Гошето. Гоше, към Стефчо. Към Стефчо. Стефчо, тръгвай. Тръгвай. Фащайте хора, Едис! Ето тръгна. Точно така, с гърба им. Точно така. Айде Едис! Пас сега. Тръгвай, Мите. Тръгвай, смело топката. Айде, Стефчо! Тръгвай по-смело, бе! Емия, Стефчо, лако тръгвай с топката. Стефчо. Стефчо, тръгвай. Ediz. Зая, браво, давай към Мите сега, към Мите. Мите, ще ли подкрепи атаката?
Добре, наредете сега докато да се спре. Спираме тук тяхна топка. Айде, взимайте, червено, айде. Ела тук, стадията. Има, айде. Айде се вода подаваш. Добре, да Така стоим, вече тръгнате. Гоше с 10 номер, Мите с червения потник. Точно така, зад гърба му казах. От тази страна подай топ. Добре, тръгвай, Мите. Той не умиро, изпълнява. Bir maçı kaybettik. Şimdi ikinci maçı berabere izleyeceğim ama çok güzel. Maçlar çok zor. Mete çıkar onları bak çocuğum. Мите изпълнява. Айде през Гоше. Mete свали ги. Ела тук, Мах ги. İkinci maçtayız. Джейсон. Çocuğun adeta bekleyip gitsin. Сваляй ги. Trener обърни се, бе, айде си. Така, Гоше. Сваляй ги, сваляй ги. Влезте вътре, Степчо. Влезте вътре. Скарай ги. Това не е навътре. Това е Свали ги бе. навътре към центъра. Браво. O oynar ki orada kızarma ama top oynar. Ето там трябва да отиш навътре. И другата. Şimdi alacak. Тренировка Азербайджан. А да га. Siz yaptınız. Дай ги насам. Може пак. Мете. Айде към Мите. Към Мите. Мите тръгни. Biz maçlarda esnafı da kafayı sıyırdılar. Внимавайте, вляво има човек. Ами ще се боли да е. Отдолу, отдолу, отдолу. Babana yaptığını yapsana bak babana. Babana. Мите на Степчо, опитай! На Степчо! Гарно се опита. Гледайте, оставите си човека там. Ако е тяхна точка. Мите, изпълнявай. Мите, нашия топ, изпълнявай. Айде през гощето бързо. Влез навътре сега. Навътре с него, вътре пак отиш към него. Айде, давай, Никой! Браво! Добре, Гоше взимай. Гощето. Мите, при мен. Гоше. Внимавайте, Никой! Айде тук, ела. Степчо, ще само си да пак да дам сега. Точно така. Дани! Стой, Добре. Браво, айде! Сечи! Беге, сечи! Червено. Бягайте, момчета! Да, има шапка. Червено. Дай, Гоше, 10 номер е твой. Добре, така. Айде, Гоше, взимай да изпълняваш. Айде, иди на терен. Дани, там си добре. Да, можеш да тръгнеш. Тръгвай. Добре, хубаво е да дай му я пак. Пак на Степчо. Hadi Jayzi yakala mavileri babam. Yakala mavileri bırakma. Hadi Jayzi mavileri tut. Jayzi git yakala mavileri. Bak gir öne gir. Добре, Степчо, не бързи веднага напред. Gir Jayzi. Давай, Дани, да вземе. Git kaleye gol atma. Jason hangi kaleye gideceksin? Açtı orayı koş koş. Koş. Açtı orada dur. Ша. Аре ба! Hadi Jason gir. Kaleye gir Seftin. Kaleye gir Jayzi. Kalenin içine açtı öyle. Kalenin içine. Sıyrıl ondan. Давай. Araya Namaste. Haydi Jayzi. Gir kalenin içine. Koş. Koş. Haydi şut. Браво! Това е. 3 на 3. 3 на 3. Hayır 4 на 3.
Що? 2 гола ли бяха? 4 на 3. Yakala Jason. Yakala mavileri. Gözlüklüyü tut babam. Hadi gir. Bravo Jason. Kalk çabuk çabuk çabuk. Браво, браво, браво. Hadi Jason gir gir. Bravo. Bravo babam. Koş kalenin içine pas iste hadi. Айде спрем. Тук да спрем. Jason. Hadi babam koş kalenin içine pas iste. Айде напред, напред. Jason. Тръгвай напреде, тръгвай напреде. Тръгвай напреде. Kalenin içine. Габи, тръгвай напреде. Тръгвай сам, бе! Kalenin içine çekil. Дани, с него Дани. Точно Hadi така. Jason. Браво. Gir babam bırakma. Тъч. Yakala mavileri. Yakala gözlüklü kaçır bak. Yakala onu aç söyle. Bırakma. Bırakma. Bak nereye kaçtı. Чесън, аре, Ники! Давай, Ники, давай, Ники! Давай, Ники! Hadi Jay-Z. Печо! Браво, Габриеле! Ники! Браво, браво! И си гледай, човек! Смяна! Идвай, Ники! Къде има? Гошето! Гошо, ти сега към него. Към него. Чакай. Paşam maviyi bırakma gözlüklüyü. Hiç bırakma onu. Yakala onu hep. Отивай там. Чакай. Аре, Габриел, по-бързо! Влизай! Ще играеш. Aç öyle babam bırakma gözlüklüyü. Bak nereye kaçtı. Гоше така. Гоше стой така. Tosuyla bırakma. Рустем, Hadi pas. пас. Печо! Hadi Jason. Аде, Джейс. Браво, Габриеле! Топе го! Браво, момчета. Край на мача. Поздравете. Kazandık. Bravo. Selamlaşın babam. Bak selamlaşıyorsunuz hadi. İyi bu maçı kazandık. Evet 4-3. Мете, искам гол. Баксана, Мете. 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 Babana yaptığını oyunu yapsana be. Bravo Stilane. Митко изпълня! Браво, Митачи! Митко изпълня! Искам да ми внимаваш тия изпълня. Ясно ли? Тео! Тео! Ама сани си човек! Ти си да не Мете, дръж човек. Марио, не внимавай! Аре, Фандуеш! Браво! Аре, Фандуеш! Влез, Мете. Давай, Браво, давай! Давай Efe. Давай, Марио! Дясно! Тео, тръгвай напред! Аре, Мете! Може наляво! Stilane гледай Stilane. Помагай Stilane. Браво. Давай, нека дай! Митачи, влизай вътре! Efe фащай го, фащай го. Мете, дръж човек, бе. Търсете позиции. Към нашата врата, тръгни към... Тео! Тео! Търсете позиции. Браво! Hadi Mete. Hadi Efe. Мете назад. Смяна, идвай! Мете, иleri git Mete. Hadi Martin gir. İyi. Hadi Martin gir. Martin Efe iyi. Парите не! Martin Efe Mete. İyi iyi. Анам. Bravo. Влизайте, влизайте. Браво Мартине. Оу. Фал. Мете. Търсете позиции. Иди към него, като убие! Иди към него, айде! Дай, Марта! Напред, Мартине! Давай Мартине. Мете напред. Браво! Bravo. Айде към вратата, Мете, давай. Dol yemesinler sadece. Böyle devam etsin. Мете! Mete pazı. Мите, готов! Аре, Мете! Hadi Mete. Давай Mete. Давай! Опа. Ставай! Ставай! Hadi Martine. Дай, Марта! Браво! Зелено, Митко изпълня! Мете, браво. Браво, Мете. Служия! Марио, иди към него, към вратата! Марио! Марто! Към вратата, Мете. Давай Mete. Давай, Мете. Haydi Efe натискай. Hadi Mete. Bravo, bravo. Браво, Мете. Bravo. Bravo. А, така, Мете. Bravo hadi naște, haydi. Hadi Martine, давайте. Тръгвай сам, можеш! Тръгвай насам, Тръгвай тръгвай. Марта, тръгвай. Според го! Пазе!
Bravo Marta. Haydi Efe. Haydi Efe. Браво! Браво! Давай Мартине. Haydi Efe. Пръзма! Напред иди! Напред, Пете, напред! Давай, давай, давай Efe. Pas, pas. Браво! Haydi Martine. Haydi Raşte. Başlayın ora! Panete hora. Hadi! Mete, bak nerede öbürü? Ataka. Давай Efe. Haydi Mete! Bravo Mete. Kişi Mete! Hoppa. Buri Martine, Buri. Bravo! Bravo Raşte. Давай. Düşecek! Hadi, hadi, hadi. Давай, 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 давай. Haydi Mete! Haydi Martine. Давай, давай. Etfaye. Etfaye. Edin'den Bravo Martine. Bravo Martine, süpersin. Давай. Pazi Goro, pazi, pazi. Пази! Давай Efe. Браво! Давай Efe. Дай Mete. Bravo Bravo Mete. Mete, girin, girin. Браво! Браво! Бягай напред! Търсете позиции, търсете позиции. Топката гледай! Ефе, търси позиция. Как да ти нали ще я пресечеш от мисля? Отивай там. Айде! Хайде Давай, Марта. Март. Хайде Марта. Браво Мартине. Ти си Мете! Браво е. Браво е, браво е Мартине, браво. Браво, хубаво спасяване. А не в средата. Mete daha çabuk, daha çabuk. Мете, acele! Емен pas ver, Емен. Тръгвай! Çekil, çekil, çekil öne. Çekil öne, çekil. Браво! Пастай! Порано, порано. Подреди се, Пете. Марио, порано. Давай Мете. Ела, дай Пете, дай. Натискай Ефе. Ниде го оставя. Мете, давай, тичай! Браво, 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 браво. İyi, 1-0 Е, ileride. лапче на вратата сега! Rustem. Ето, Ефе, чакай сега. Ефе, Марио, веднага, дай. Марио, Ефе. Давай Efe. Ne tam be Efe? Мисли, Марио, Марио, сили се. Мисли. Още мисли. Стой там, спри. Biz tamlar daha fena. Хора в центъра. Мете, виж хората! С хора. Mete yakalayın adamları. Шапката се дължи. А, така, Мартине, стой там. Айс, Марио, Браво. пас. Марио, пас. Браво! Давай, давай Мартине, давай. напред! Bravo, Bravo Martine. Martine. Bravo. Мете, напред! Bravo Martine, süpersin. Хората вижте! Başlayın hora. Човек до човек, човек до човек. Атака, човек до човек. Ефе, елате тук. Дай назад! Марко, гледай си човека. Атака, дай пас, дай пас. Da tırma onu. Mete fırsat. Haydi Rüstem. Мартине, добре ли си? Колко има? Haydi Rüstem. Yakalayın şilleri direkt gir onlara gir. Рустем, внимавай там. Rüstem soldakine bak kendine. Hadi bak, dal, gir. dal. Айде, Gir. дай. Дай, Ефе. Bravo Efe. Rustem kolla insan, kolla insan, kolla. Kol. Bravo Marta. Haydi. Rustem öteki kapıya. Orada. Dur orada. Търсете позиции. Хайде Марта. Пазете хора. Рустем. Търсете позиции, Ефе. Ищи пас! Шут. Давай Марта. Бъдете ги Мартине. Браво. Браво. Супер сте. Супер сте. 1-0. Нищо, няма нищо. Браво. Angel Şalan, Stilan i Edis. Hadi Edis. Вижте хората!
Ajde Stiljane! Angele, flizaj! Flizaj! Bravo Angele! Bravo Angele! Вземи топката. Пазете хората, Ангеле! Пазете зелените, пазете ги! Атака! Браво! Браво, Стиляне! Айде, Ангеле, влизай! Влизай, влизай! Влизайте! Дай гепи. Браво. Фащайте зелените, фащайте! Хайде. Едис дур! Давай! Стоп, тъч, тъч. Тъч червено! Зелено! А, Зелено тъч! пардон. Как зелено? Давай скоро, давай Стиляне! Айде, Едис! Давай, Марио, давай, давай. Браво! Едис! Айде! Аут, Штиляне, давай. Тръгвай, Едис, тръгвай, дай. Айде, Ангеле, тръгвай! За малко. Айде, Едис! Ари бе, не си връчете, бе! Ари, вкарвай, бе! Аре, Штиляне, давай. Давай! Давай, Штиляне, Едис, дай, тръгвай напред, давай. Вие не сте нищо слушате! Какво правиш като идеш с него? Червено! Аде, Едис. Давай, подай! Дай питай! Ари, вкарвай, бе! Браво, Стиляне! Те го изпълнява! Оставия! Те го изпълнява! Служи там! Kolla İhsan, Edis kolla İhsan kolla. At orada dur. Пазете хора, Ангеле! Ангеле! Виж къде! Давай, Стиляне! Марио, лявата врата! Штиляне. Стиляне, Марио изпълнява! Фал. Стоп! Чакай! Идвай тук! Чакай сигнал! Марио! Я вас правя! Защо го риташ без топ? Айде, Кръщевара! Hadi Gabri. Айде, вратата! Hadi Gabi. Габчо, гледай си чака! Марио! Габчо! Марио, сам си, давай. Браво! Един на един. Kollamalar, İhsan kollamalar bizimkiler. Edis salladı Gabi. Bekleme. İhsan kollamalar bizimkiler. Daha Gabi. Kollamar bizimkiler, İhsan kollamar. Напред! Edis, ver topu Dobry'yi. Hadi Gabi. Давай Gabi. Дай на Ангел. Çok yakına durma. Дай на Ангел. Подай на Ангел, силно! Бързо. Hadi Ангел. Печо, айде. Давай Ангеле. Добре. Давай Габи. Браво, Ангеле, браво! Гледай топката, бе! Ти си! Айде, Ангеле! Човек до човек, бе! Джейсън!
Ajde, ajde. Edin, spasi ste me, davaj Angel. Тръгвай напред. Ajde. İki bir. Edici mi? Гапчо! Оттам можеш сам да тръгнеш. Trăgvaj napred, Edis. Jason kalenin içine gir. Тръгни сам, бе! Hadi Jason. Kalenin içine hadi Jason. Дай на Gir Jason, kalenin дай на içine. Jason. Gir kalenin içine Jason. Ajde, ošte. Дай на Jason. Haydi Jason. Jason hadi. Begaj Jaycee. Дано, излезеш! Dedim Edis tuttu şimdi. Обърно! Şimdi olacak maç. Хайде, Ники! Jason yakala yeşilleri bırakma. Bak yanında. Yanında onu bırakma hiç. Aç da öyle hiç bırakma onu. Hadi gir. Gir. Bravo Jason. Kalk babam yakala yeşilleri. Ajde. 2 na 1. 2 na 1. Koş öne pas iste. Jason. Öne koş pas iste. Trăgvaj napred, Gabi. Trăgvaj napred. Koş iste. Trăgvaj napred. Hadi Jason. Bravo. Ej, fajn, 2 na 2. 2 na 2. Aa. Jason gir yeşilleri. Kolla babam. Gir. Gir. Bravo Jason. Гапчо! Jason git bile dinlen. Hadi. Hadi Jason gir. Gir babam. Bravo Jason. Şut kaleye. Kaleye vuracaktın babam direkt. Koş boş kaleye Seftin. Koş babam koş. Açtı öyle git boş kaleye. Ne starva kola. Ne starva. Opa. Jason yakala yeşilleri. Jason yeşilleri tut. Tut nerede yeşiller? Bak nerede? Hadi Jason yardım et. Hadi be. Bravo Gabi. Bravo Gabi. 3 na 3. Jason yakalasın yeşilleri. Hadi babam gir. Jason yakala yeşiller nerede bak. Hadi yakala yeşilleri bırakma. Şut Jason. Bravo. Има топ. Jason yakala yeşilleri bırakma. Yeşilleri yakala. Jason bak nerede? Хайде, Марио, хайде! Мартине! Ти изпълняваш ключа. Къде да го четеш? Мислете! Мислете! Jason nerede yeşiller? Bak nerede? Yakala bırakma. Açtı öyle babam yakala bırakma onu. Аре бе, Мартине, хвани човека, бе!
Haydi, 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 haydi. Давай. Oh, trână. Kaç öne babam. Koş öne gol iste. Pas iste. Koş pas iste. Тръгвай напред, тръгвай напред, Тръгвай, тръгвай. Виж, тръгвай, виж позиция. тръгвай напред. Пусни пас. Пускай! Браво! Аре, Koş kaleye gene. тръгвай напред, тръгвай напред. Пусти! İskay pas Jason. Jason bak. Gir Jason. Bravo. Haydi Mario, haydi, haydi, haydi. Haydi. Oh. Браво! Jason çık babam. Çık babam. Çabuk ol babam. Çabuk çık. Çabuk çabuk. Ама не си гледате хората, бе. Взимаш сам да го изсича. Взима, ти го. Това е гол. Това е гол, Мартине. Ама да, ама. На кой е топка, извиня? Топка на кой? Ефекте. Давай, да. Напред, тръгвайте напред, напред! Хайде се, бите. Напред, Напред! Браво! Давай, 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 Фе. Давай, Фе. Браво! Браво! Давай, Фе, може. Държи се, тел. Пред вратата. Хайде, Мите. Jason otur. Kendi kendilerine yorulturlar onu. Eyvah, eyvah kaç kişi geçtiler ya. Haydi gol. Да, да. Yok gol. İyi. Тръгвай, тръгвай! Ма защо сам пак, бе, Мартине, бе? Играйте, не спирай! Мартине! Корнер! Сам не можеш! Мите, изпълняй корнер! Пас! Марио! Тогава се лъжи! Айде, изпълнява! Дясна врата! Haydi, влезна, бе. Браво! Ето, Мите, гледай голите! Ще ме изкараме тримата и сега! Марти, сягай се. Айде играме, давай! Няма нищо, айде! Кой е станал? Haydi. Айде, Мартине! Давай! Стой! Червено! Тръгни сам, стоп! И подаваш! Браво! Айде, Марта! Bunlara da düştük mü nямаме вече maç. Bitti karım. Свърши бе. Otur. Haydi Rüstem yakala yeşilleri. Мете! Браво! Дай, Марти! Браво! Ето топка, дайте топка! Взимай топка! Ето! Мите, ти изпълняваш, Мите, ти! Няма има ключе! Пасвам, Кристиян! Как го дай? Бързо! Браво, пас! Защо падаш? Пете, тръгни! Хайде, смел! Дай, Марти! Дай го я! Браво! Браво, това е добре! Рустем Тъч, кола инсан, кола! Кола! Защо тримате един ме? Един е свободен. Браво, Никачи, корнер! Корнер, червено! Рустем корнер! Rüstem! Mete bir taraftan, Jason bir taraftan. Taç! Ah, Браво, Мартине!
Айде, поздравете се. Мач bitti. 2 gol. Айде, браво. Bir maç oldu. Георги, ставай и ела тук да гледаш. Айде, бе, те! Браво, Марко! Айде, бе, Сашо, бе! Dani, Dani da je вземе. Dani da je вземе. Айде ти Стефчо, помогни сега и ти. Стефчо може на Мите. Добре, може на Дани. На Дани. Мите, по-бързо да вземем решение. На Дани. Добре, продължаваме Стефчо. Стефчо да я вземеш. Може на Дани. На Дани може. Не се отказвай. Не се отказвай. Червено тък, червено. Чети изпълняваш. 10 номер Дани. Отвътри Стефчо. Ето имаш да вършва и летра. Дани, не я вземеш. Браво, бе! Тръгвай се. Смело. Смело, Стефчо. Добре, спрем тук. Айде, малко! Айде, Стефчо! Дала върна. Гърбати, Мите! Мите! Това е твой човек! Давай, Дани! Не, пак да се спрем тук. Дани, 10 номер. Пак да му я даде. Браво, Марти! Давай! Аре, фейте, помагайте! Мартине! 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 Човек има! Ефе, браво! Гони го! Ефе, дори го! Мартине, Гърба! Ти си зона и си имаш коше. Дани, ти напред. Гърба! Сам, Дани! Браво, Дани! Аз ви казвам, Гърба ми ще гледате. Гоше, Метенце! излез напред. Гоше, излез напред сега. Гана! Идем, Метахан, идем. Идем. Гледай си, Гърба. Можеш сам да тръгнеш. Можеш сам да тръгнеш, давай. Аре, пас. Браво! Аре, Марто! Автогол. Няма нищо, Дани, няма нищо, давай пара. Дани! Гоше изпълнява, Гоше се изпълнява. Айде на Стефчо, нищо не е станало. Браво, има човек! Те се казва безумен. Гоше е точно зад гърба му. Точно така, Дани. Мартиней! Така! Дани, 10 номер. Дани, Аре, 10 дай номер. малко краката, Силяне! Айде, Гоше изпълнява. Силяне, на Мартин в краката те подава топ. Колко пъти го обяснявам? Добре. По-силен пас. Давай, давай! Yoksa getirmeyecek. Давай, де! Гошето изпълнява. Гоше изпълнява. Момчета! Вижте къде е човека! Дани! Силяне! Ти сте човека, бе, момче! Аре, бе, аре, бе! Дани сам! Дани, лекичко да оцелим вратата. Ето топ, ето! Добре, момчета. Елат, елат, не! Габриел, Рустем и Ангел, идвайте! Момчета, добре играеме днеска, много добре, има борба, но трябва да мислим повече.
Топката, когато изпълняваме ние връщаме към нашата врата. Аз му обяснявам в краката. Ние ритаме отвън. За да може да я запазим. Разберете ли, момчета? Играеме напред и такива напречни пасове. Айде тримата, давай. Браво. Ще влезеш пак. Ама ти не ме слушаш. Ти не ме слушаш какво говоря. Айде, момчета. Давай, Дани. Айде, бе, известите вечер, червени. Айде, бе. Гледайте си хората. Добре, Дани, сам си. Браво, Дани, само цели вратата. Точно така, няма нужда от сила. Айде да се спрем. Много лесно е, Габриеле. Много лесно да минава и тримата. Нас те едно ни няма. Тръгвай, Ангеле. Дани в него, Дани в него. Браво! Давай! Давай! Гоше в него. Давай! Айде, Мите! Пас! Добре, Мите, пак Мите. Давай! Сега, Габриеле. На Дани. Добре, Дани, тръгвай смело с нея. Пас на Мите. Пас с теб. Дани е тук. Дани е тук. Браво, Дани, само цели. Нямаме добре, Дани. Айде да спрем. Тук да спрем. Габриеле, можеш ли? Габриеле, можеш ли? Габриеле! А? Що? Помогай! Отиде. Да променям ли? Тръгвай сам, бе, Рустем! Тръгвай, Габриеле! Той ще я подаде. Ето я, перфектна топка! Давид, Гоше. Добре, Гоше. Пребори се! Айде да си хванем хората зад гърба. Ники, идвай! 10 номер, Гоше. Мите, момчето с потника. Зад него. Зад него. Давай, Гоше, излиза от вратата. Давай, Рустем, браво! Давай, Дани, да взем. Гоше, да вземеш. Сам, Гоше. Браво, Гоше. Айде тук да се спрем. Айде, давай! Стойте сега. Така стойте. Тръгвай, Рустем! Айде, Габче, тръгвай! Дай му! Гоше в него. Браво, айде, Габриеле! Дани, да вземе. Браво, Дани. Габриеле! Габи не е добре. Можеш ли? Да, ама що не вкарваш това? Николай, ела тука, бе. Зад гърба му, Мите. Ела до мен, момче. Дани, Гоше малко излезе. Така е добре. Не се дърпайте, просто му мини зад гърба. Мите, мини зад него. Браво! Дани сам. Само цели вратата. Дани само цели вратата. Добре, няма нищо. Ала, Ангеле! Няма нищо. Питър не е станала. Парете си хората. На Дани, на Тони, на Гошето. Ангеле, къде отиваш ти? Дани, трени се. Ангеле! Ето го, Дани. Къде отиваш, Ангеле? Гледай си човека. Давай, Габчо. Добре. Смяна, Гоше. Дани, ти в центъра. Гоше, айде при мен. Ало? Ела точка, бе. Били го за сега, ама тук сега това мач пада. Дай ми те, помагай. Него да взем. Не пипай топката, Николай. Пазете се настрани. Извън на поста. Ники, топката там не се пипа. Смяна, Ангеле, идвай. Никой влизай. Ники, влизай. Габчо, гледайте си хората, Габчо. Браво! Дани, няма нищо. По-смело. Айде, Дани, изпълнява сега пак. Айде по-смело. Еди си, Джейсън, идвай. Бий, Рустем! Може ли, ма? Да, може. Айде. Аз съм със сестра. Сам, Дани, само да оцелиш вратата. Айде да се спрем тук. Дали, Габриеле, как се вкарва? Със самочувствие.
Без страх. Отиваш и вкарваш във вратата. Тръгвай. Дани, на гърба. Добре, Дани, айде в него. В него. Давай, давай. Давай, Рустем. Браво. Дай, Рустем. Браво. Ето топка. Остави я, Ники. Да се спрем тук, Дани. Дани, да се спрем. Какво стана? А? Няма ти нищо. Алте ме, момчета, не от тук. Ето. Аре, тръгвай, Рустем. Ники, тръгвай. Аре, пасна, Ники. Него, Дани. Него, Алде! Дани. Него, Дани. Него. О, Смяна идвай, Габреле. о. Влизаме. Не, влизаме. Кой чакате? Айде, Рустем. Давай, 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 Рустем. Аре, мете, браво. Браво. Дай напред. Аре, Ники. Пребори са, браво. Давай, Николай сам. Давай, Ники. Дани, да отседиш вратата, може на... Някой има шипна по главата. Добре, айде, Няма Мите, нищо да отседиш само. вратата. Браво, Рустем. Давай напред. Пас, пас. Пас, бе, мете. Пас, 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 пас. Тръгвай, Рустем. Браво. Айде, Рустем. Айде, Дани, сам отсуни вратата. Браво, тръгвай. Браво. Топ, момчета, по време. Идвай, е тук, браво. Идвай, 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 идвай. Влизат Мартин, Едис и Джейсън. Ай, Джейсън, да. Стиляне, всичките топки да се съберат и вътре в мрежа. По-бързо. Тази остави. Други. Всички топки, момчета. Айде. Ма не да ги ритате. Съберете и ги оставяме вътре. Тренер, тази! И тази. Не, тази ми я дай. Ето тази. Тягайте ги. Тягайте ги. Джейсън, излез напред. Аре, давам се. Давай, играйте, гости, айде, играем. Не се ли гани? Това е последния матч. Още един. Още един. Дани, така. Много си далече, Мартине. Как ще ти я подаде там? Аре, дай ма. Аре, бе, Ах, майко ме. няма нищо. Аре, бе, момчета, синьо е тъч. Фанете си вратите. Браво, Марто. Давай, Мартине. Браво, добре, Коше, няма нищо. Айде, ето, дойде при теб. Браво, Марта. Ще се спрете ли вие? Щеляне, седни на мен. Ще се спрете ли, бе, така? Сядайте тук, бе. Сядай, бе, Стиляне. Добре. Браво, Марто. Давай, Гоше. Аре, давай, Джейсън. Гоше. Джейсън, шут! Браво. Взимай, Гоше. Много се легалите. Добре, ела тук, ела тук. Мартине, гърба. Тръгвай са смело се. Добре, на Мите, на Мите. Мите, тръгвай, Мите, тръгвай. Добре, Мите, браво, момчета. Автогол. Така. Давай не гол, дай, продължайте, момчета. Не гол. Браво, така. Марто. За правата, бе, момче. Тръгни сам, бе. Тръгни сам и я подай, бе. Тръгни сам и я подай. Аре, подавай. Двама сте при един. Подавай. Гоше. Браво. Гир, Джейсън, гир!
Давай, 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 Дис. Давай, Дис. Добре. Бетакан. Ето ли Габи? Едис. Джейсън, нека какво системе? Така стои. Айде, тръгвай с него. Десети Тръгвай, номер, седми тръгвай и номер, пас. Гоше. Седми номер. Мите, Айде да на Мартин. първати на На човек. Мартин. Степчо ти си, Степчо ти Айде, си. Джейсън, гир! Айде. Браво! Добре, Степчо, елато. Айде, с скора, Мартине! Джейсън! Айде! Браво! Гир, гир! Добре, на Мите. Давай Гоше Айде! сам, сам Гоше. Много лесно е, Дис. Продължаваме. Давай, Айде. Мартин. Давай! Гир, Джейсън! На Степчо може. Давай! Браво, Джейсън! Гир! Тъч. Тъч, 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 тъч. Я пускай, бе, Мартине, пускай я, пускай Пуши да нападател. пасисте! Пуши Пускай да я, пасисте! къде отиваш там, бе, Мартин? Как ще ярите до там? Търсим позиции! Позиции! Добре, давай пак. Смяна, Мите. При мен. Ти са ли Габи, же? Джейсън, अरे пасисте! Партнер да каре! Зала каре, партнер да каре, देखो! Гърба ти седми номер, Не. Степчо. Гир, гир, Джейсън! Пъчкина. Гонете си хората, Мартине! Гонете си хората, Мартине! Накалай и Бе, браво, Мартине! Джейсън! Мартине! Идете ли човека къде? Опасният човек! Браво! Добре, Гоше. Гир, Джейсън! Едис! Едис! Елай да Степчо изпълнява. Имаш човек тук. Дясно зона, Дани, къде ще Джейсън, дали накалай, широко? влез, влез! Човек имаш Едис отзад! На Дани си ли това? Едис! Точно така, добре, няма. Едис! Степчо, Ето ти го човек! Марто! Степчо. Отивай до човека! Земя, Гоше искам по земя. Едис! Гир, гир! Браво, Мартине! Чуп, чуп, Марко! Ай, Джейсън, чуп! Чуп, Джейсън! Чуп, браво, бе! Едис! Човека! Tutma abilerine de bak gözükmüyor. Yakalanlar. Смяна, Джейсън, идвай! Джейсън, çık. Стиляне, бе! Çık baba, söyleyelim sana. Джейсън! Айде, моето! Koş babam, koş. Süper. Рустем, става! Точно така, на Степчо, на Дани. Няма нищо. С Добре, другите пак. играеш! Дай едното Степчо. Браво, бе, Гоше. Сам тръгвай. Сам. Само цели вратата. Браво, да. Смяна, Едис, идвай! Рустем, бе! Идвай, Едис! Или зад човек. Айде, играй, стиляне! Давай, Степчо. Степчо с нея. Добре, давай. Червено да се спрем тука. Къде е другата тук? Ето! Сина! Виж ли, Сина! Влез сега. Червено, дайте им топ, ще изпълнява. Това не е ли ваша? Давай. İste arkadaşına bak arkadaşına. İste. Айде, стиляне! İste. Айде, Рустем, напред! Браво! Ай, Марто! Къде го пуска, Марти? Айде, Стело! Чук. Браво, стиляне! Край на матча, момчета, поздравете се. Айде, идваме тук, поздравете момчета! След малко ще влезеш. Да ги бия. Да, всички ще играете. Фал! Мартине, не горите! Айде, хванете си хората, Мартине, без фал!
Тръгвай, Габриеле, напред. Стига старата. Айде, сядай. По-смело. Мартина, стани, айде. Идвайте си тук в полета, айде. Тренер, той се ли граби? Косъм се ли граби? Вики, спрете се. Ефекте, излез това напред. С хора, виж Мартина, вляво има човек. Ефе до човека. Айде, Габчо. Браво, Ефе, дай напред. Браво! Ау, браво! Браво, момчета, хванете си хората, вижте, има човек. Така, Ефе. Айде сега. Мартина, вратата. Чут! Браво, Марта! Ето това, не ти трябва сила пред гола. Само вътрешната част. Браво, момчета. Давай скоро, давай. Давай, Габи! Това е! Абе, момчета, спрете се бе днес, какво правите бе? Спрете се бе! Рустем, Спрете се! Джейсън, Джейсън! Отур! Вижте, Ангел, не е мръднал. Ти няма да казваме за теб. Браво! Вижте го. Стои и чака. Взимайте пример. Давай, Мартине. Браво, Мартин! Браво! Хванете си хората. Не прави шпагат, Мартине. Казахме, стига с тези шпагати. Давай, Габи! Мартине, дай шпагат. Кварто назад. Давай, Габи! Няма да играят, щом се не гадат. Сега не. И се прилигахте, момчета, аз ви казваме, но да и правите друго. Трябва да има дисциплина. Пас, Габриеле! Нищо, браво! Аре, хващайте с хората. Път върт. Порайди усетни веднага. Давай, Мартине, няма нищо, айде. Ти си машина, айде. Аре, терминатор, Взимай, Мартин, изпълняваш. Мартине, какве тръгвай? Тръгвайте. Аре, терминатор, събуди се! Давай. Айде, граbe. Аре, Фе, изпълнявай. Фе. Мартине. Айде, давай, бе. Айде, Габи! Давай, давай. Габче, може да се едно. Още като се погледнат и нека, влези, не влези, това е. Пас! Добре. Айде. Рустем, И Николай. Идвай. Айде, Габи! Етем, Айде, Габи! Мерт, Идвайте и тримата. Давай. И тримата. Давай. Браво. Сядайте по човек. Айде Рустем! Сядай, Габчо, по човек. Джейсън, потом матчина на Томас. Той не помага от сега. След малко влизат Ангел, Стилян и Джейсон. Аут има, айде, тръгвай, штопката и пас. Пас. Така, айде мете. Давай мете. Браво мете. Давайте си, подавайте си шут! Браво! Браво мете. Край по времето, идва насам, Аре, карай идвай. по Идвай. Ари. Ела
Елате, момчета, по време. Хайде. И чувайте, малко продължавате пак тримата. Пинете му, да. Пинете. Браво. Ама айде. Още повече трябва. Ела, Джейсън. Пас. Айде, Николай. Браво, Ники. Браво. Джейсън от ту. Едис. Минавайте зад гърбове, минава човека, От ту. Брак топу. Тъч има, момчета. Едис. Тъч има. Едис. Брак топу. Ники, тъч има, моите момче. Джейсън ver. Той. Растем с хора, мете. Браво, Никол. Аре, ставайте тримата. Джейсън, Ангел и Стилян. Нано! Опа, тя играйте. Чакай. Чакай да свърши атаката и това. Опа! Давай, играйте. Играйме те. Давай напред, ти. Не назад към нашата врата. Айде, идвайте и тримата. Давай, идвайте. Джейсън, да. Браво. Кай си мия. Ama Ariz neste polo prende. Ari Jason. Габи. Гърба имате човек зад гърба. Играри, внимавай. Гърба. Браво. Айде, Ангеле. Айде, Ангеле. Охо, внимавай. Добре. Внимавай там. Джейсън, чакай. Чакай, списък. Тръгнете напред, Ангел и това. Браво. Mavileri tut. Gir. Gir Jason. Pas iste. Mavileri tut. Hadi Jason gir. Гърба назад. Така, Ангел. Браво, Стиляне. Айде, пас на Джейсън. Къде отива в тъчката? Стиляне, в тъчката отива. Подая. Да събера ли топките? Защо бягаш от полето, бе? Стиляне, напред, бе. Не настрани. Едис, идвай. Давай, Ангеле. Haydi Jason step up. Gir. Bravo gir. Давай, би. Gir Jason bravo. Стиляне, идвай. Аре, Едис. Hadi Bravo. baba gir. Кета, това не е гол. Казах ви, трябва да се вкара след чапките гол. Браво, Стиляне. Yakala mavileri. Браво. Айде, сега. Gir Jason. Gir al topu bala git. Hadi Jason. Bırakma. Bogi. Jason
Jason dal kalenin içine pas iste. Jason pas iste. Айде, много сте Kalenin близо içine един до gir. друг. Jason kalenin içine. Айде с хора! Hadi gir. С хора! Нищо! Нищо, айде! Затова ви казвам, гледайте си хората. Те правят атака, вие си говорите там. Kalenin içine gir pas iste. Веднага трябва да... Oradan Давай gir да pas си играй. iste. Тръгни стоп! Hadi koş. Koş babam gir. Gir Jason bırakma. Браво! Айде, идвайте, почиваме! Jason git dinlenme. Не! Ангел излиза, влизаме те! Чуваш? Браво! Така, браво! Хубава борба! Много добре! Браво! Продължавате, тримата продължават! Давай, давай, Джес! Давай, Джес! Айде, ме те! Играеме! Ники, излезте от терена! Gir. Давай, Jason Джес! bırakma gir. Haydi. Bırakma Jason. Bırakma arkasını. Давай Mete. Красавца, иди! Koş babam. Айде! Как ще прицакте? Айде, изпълняваме тък момчета, да! Jason koş kalenin içine. İste pas şimdi. Пас, иди! Hadi Jason. Браво, давай, давай, давай! Gir. Браво! Hadi koş koş. Bravo. Jason. Айде, иди вратата! Пас! İste pas Jason. Öne koşuyorum. Sessiz. Öne koşuyorum. Gol atma beni. Tutma abileri. Bırakma. Abileri bırakma Jason. Хора, яво, бе! Tut bak Mete arkana gel bak. kaçırır. Мете Mete гърба! arkana bak arkana. Bravo Mete. Haydi şut Mete şut. Mete Mete. Ето, виждаш ли? Ако си там, ще мини топката, обаче като си отзад, ти Jason yakalama abileri. Браво! Gir. Не си не махай тата! Aç da öyle bırakma. Bak arkana. Bak arkana. Къде Nerede? мах? Nerede? Това Nerede? Мете Gir. гърба! Видя ли как ти мина пак зад гърбата? Хайде играеме, аут! Давай, няма гол, давай! Тръгвай, Едис! Едис, тръгвай, бе! Koş öne. Хайде, Едис! Джейсън напред, Джейсън! Kaleye koş Jason. Sana doğru gel. Jason bana doğru koş. Burayı doğru koş. Bana doğru burayı Haydi koş. İbrahim, давай, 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 давай. İste pas iste. Jason! Баста, Джейсън, бе! Баста, Джейсън напред! Jason kaleye. Kaç kaleye. Yakala onu Jason. Gir. Gir babam. Bravo Jason. Gir. Gir. Bravo Jason. Gir babam gir. Tutma abileri bırakmasın. Unutma. Хайде назад, супер! Hadi Jason. То свърши вече. Bak nerede maviler? Mavileri yakala babam. Önünde bak önünde. Bırakma onu hiç. Evet. Bırakma onu Jason hadi. Bravo Jason. Haydi. Hadi Jason. Gir. Gir. Bravo Jason. Süpersin. Yok bir şey. Kalk. Kalk yok bir şey. Kalk tank gir. Jason istavay. Çabuk atlasın. Hadi Jason şut. Güzel babam. Bak nerede mavi tut onu. Tut onları bırakma. Yakala. Айде, хванете си хората, хванете си хората! Jason yakala mavileri. Bırakma. Тяхна топка, бе! Синове, бе, мъжете, хванете си хората! Yakala Jason. Haydi be, tepkisi. Haydi, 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 haydi. Hadi
Джейсън, остави топката, Джейсън. Тяхна топка. Edip tane topka. Onları toplamam. Bak nerede mavileri yakala. Bırakma mavileri. Aç öyle. Yerence var. Давай, играй, айде. Давай, Мете, давай, Мете. Ceylan üstten koş. Айде, момчета, играйте си, Мете. Hadi Ceylan. Ceylan gir. Нищо, браво, браво, айде, да. Айде, бе, момчета, изпълняваме. Давай, играйме. Айде, Чес. Давай. Ceylan koş öne. Така, давай, играйме. Айде. Hadi koş babam koş. Ceylan mavileri tut bak gidiyorlar kolatma. Çabuk. Çabuk. Айде, поздравете се, момчетата. Selamlaşın Ceylan. Давай, Стиляне, съберете тук. Отивайте да поздравите момчетата, бързо. Да. Айде, давай. Слушайте ме, днес бяхте страхотни и невероятни. В нея. Само искам повече да слушаме какво говори треньора. Ясно ли? Айде, обличаме се и тръгваме. Давай. Браво!